Точно така, за да му давам отклонението където. Разбрали какво трябва да направим? Водиш, гледаш къде върви тук, къде искаш да бъде. Искаш ли да се разменим? Държиш. Ела си гледай и си го ръководи на къде отива. Искаш ли, докторе, с две думи да кажеш, много съжалявам, в момента какво правят хората? Ами в момента поставят един имплант. Направили си остеотомиите и са готови. Вече поставят имплант. Един единичен имплант в премоларната област. Супер. Това коя операция е за деня? Втора. Първата каква беше, какво включваше тя? Ами- Ние казахме, ама все пак може да... Имаше един имплант с периимплантит, с загубена първична стабилност, наложи се да се премахне импланта. Тъй като беше много близко до синуса, направихме и синус лифтинг, за да подготвим след това зоната за нова имплантация. Сложихме костна аугментация и направихме пластика с тъкани по съседство от към палатинал. Благодаря. Има ли от други операции, които ще правим днеска? Още една с един централен резец, на който ще се поставя на имплантче с водена хирургия, подготвена от доцент Златев. Супер, много благодаря.